Защо квадрицепсът ти не работи след операцията на предна кръстна връзка? Ако след операция на предна кръстна връзка не можете да си стегнете бедрото, не сте единствените. Причините най-често са болката, отокът и нервната система, която се опитва да изключи предното бедро, за да не предизвика още болка. А ето какво може да направите, за да го активирате. Първо, опитайте се да намалите отока чрез лед и компреси. Второ, изпълнявайте леки упражнения, които ви са препоръчени от кинезитерапевта, за да намалите отока, колкото и трудни да изглеждат те. И трето, не чакайте мускулът да се събуди сам. Колкото по-рано започнете с рехабилитацията, толкова по-бързо ще възстановите и пълния обем на движение, ще започнете да разчитате на крака си. И запомнете добре, възстановяването след операция на предна кръстна връзка не се измерва с това само дали вървите нормално, а с това дали квадрицепсът наистина върши своята работа. Споделете това видео с познат, който в момента се възстановява след операция на предна кръстна връзка. Може би ще му бъде полезно.